Аз нещо искам да сцеля повече, май нещо ми цъкат колобори, обаче то не е какво аз искам, а какво то ми пуска, бат. Леле, той дори то са имаше такива колобори. Леле, аз не мога да чакам. Просто не мога. Една ще падна, не ме интересува. Така, аз имам 10. 5, 1, 2, 3, 4, 5, отива за него. 1, 2, 1, 2, 1. Това е лап. Значи кръвта му е, аз го гледам. Ха-ха. Бай-бай. Еми, видяхте една топ схема, бате. Цъкайте.